Здравейте на всички, аз съм Атанас Зум, добре дошли в новия клип. Днес ще играем с тази А те ще ме печага. чуят ли? Ко? Те ще ме чуят ли? Те чуват, да? Колко хора в принцип да гледат с тебе? На първия ми клип бяха 20 и вчера качих още няколко. Хора, Да да се знаете... абонирате и... Чакай, искам само да кажа нещо. Хора, да знаете, че съм закъснял с видеята, защото, нали, аз не съм знала, че моите видеа трябва да са по-кратки, не трябва да са по-дълги от 10 минути, не по-скоро за 11 минути, аз или за 12, не съм сигурен, мисля, че 12, Искам само им да кажа, че съм много... Не, аре да играем свободно, по-хубаво е така. Добре, но само да кажа, че... нямам такова. Не ми даваше откачва, не ми даваше никакви клипове, освен едно клипче, което, нали, беше 8 минути и 4 секунди. Ако не сте го гледали, се казва "Играя за кеф с мои приятели". Извинявай, но съм много слаб човек. Просто играя за втори път от джойстик. Съм много закъсал, смисъл. Няма нищо. Мисъл, гледай колко... Аз така се казвам. Как се ресетваше билда, бе, човек? Аз не знам как се ресетва. Ресет. От джойстик, аз знам, защото братовчет не играе от джойстик. Може малко не ме би, защото не съм ресетвал до сега от джойстик. Вече, значи при мен играта иска, нали, вместо да цъкам с кюдо, като в момента не става, цъкам кюдо, и вместо да пусна да строя, не ми дава, и затова трябва да цъкна долу копчетата и тест. Копче? И да. И после трябва, аз съм цъкна да цъкам така, цъкна малко така. Готов? Чакай, гледай. Яко е за ресет. Да знаеш, имам малък киндър. Не малък ми... Имам ще бъркаш. Винаги го бърка. Искам да погледнеш надолу и да се спираме. Ако се чуеш както цяла, просто имам aim assist. Не, чух не. Аз тук се давам, че нали си за втори път. Да, не! Тук не може да бъде. Да. Защо толкова трудно от джойстик да играеш? Дами и господа, нищо. Някой друг път ще видите. Защото днеска не искам. Моля, че нещо представя колко е трудно. Окей, тук ми помогна и асиста. Пък аз исках да скоча, да стъпя върху им, сам се блокирах просто. Винаги когато игра от джойстик се... Искам само да кажа един бъг, който ми се получава най-много на креатива. Чакай, не ма би, искам само да кажа хора. Значи хора, вижте, нали пускам да сторя. Искам да ми го цъкне веднага, цъкам сега.
И няколко стотни по-късно и така малко ме разсейва и ми е малко по-трудно, защото съм свикнал много как да цъкнем една се билди и вижте. Сега, правя 50, видите ли колко бавно го прави? А как го правя бързо така, ето! Тук не ми сложи стена и тук където в момента съм такова за стена и тук точно. Ето ако видите лъчето. Не ми го сложи и вижте, като едитна ми е много по-бавно, ето. Не ли виждате? Много е гадно. Ето, тук сложих стена отново и ми се получи. Ето, тук ми се получи. Това е много гадно. Ай, стига бе. Стига де. Много боли. И сега, само ако се направя на... Не иска да ти ститне, извинявай. Не, няма смисъл. Защо когато цъкна на пиздалежда ми стреля? Искам да се включа вибрацията. Някаква ми е по-хубава за вибрация. Да, познато. Направих. Хора, малко по-ще се приближа, малко по-компютър ще приближа. За когато съм на коня, така, не. Ако няма да се наклана, така. Не моби да се наместа камерата, моля. Да, ти си с камера ли? Имам камера и аз казвам, че искаш да ме последваш и да ми видиш лицето, ето. Не, казвам. What? Човек, я ела долу, искам да помня. Не ме би. Виж, стрелнах ти така от високо и те оцелих. Мисля и така стрелнах. Да, мерникът е по-висок и съвсем малка част, чакай, не те изявиш. Малка част сега от мерника ми ще оцели. Малка част и ти бие 135. Тя се разпълни по-добре, разпълни са. Чакай малко. Разпълни са. Само исках да покажа. Какво показваше? Не, как? Като съвсем малка част от мен, някъде не оцела човека и му гледам поне някаква кръв. Така че... Искаш ли да опитаме да играем Duel, защото аз съм играл само Duel Arena с един приятел, защото той не обича. Дай още малко, за да го направим този клип и ще снимам друг, който ще играем на Duel. Ти често ли снимаш клипове? Да, защото имам 3 абоната. И нали използвам една... Не абоната. Всъщност аз имам 4, но не ги гледат. В смисъл, много трудно ги събрах. Няколко месеца. Значи към една, 2, 3 години ги питам да ги съберат. What? Не ми предстои. What? Не, просто нали знаеш, че имам минус и след това ми помага. Искам да кажа едно нещо. Хора, чуйте, аз нямам много често на ден видеа клипчета, защото имам малко абонати и си измислих на техника, колкото повече клипчета спирам, не спирам, снимам, нали, толкова повече клипчета влизат в YouTube, така повече можете да ме видите и така да си имам много абонати, да гледате, Човек, чувството, че ти играеш от джойстик. Не, аз съм от компютър. В принципе, аз съм от компютър, не се игра за. Няма, чучи, ела. Само хората от компютър могат да сменят и така бързо оръжията, виж. Не, аз мога така да си сменя. Чакай. Не бе, чакай, какво взех?
Чакай, ще го махна. Аз мога и така, чакай. Чакай малко. А какво се смениш? Не, ще продължим. Ма казвам да си смениш оръжията. Ето и така. Не, как си ги смениш така? С мишката, виж. Виж в клипчето и виж какво правя. На мишката аз. Чакай малко. Виж как играя на мишка. Чакай малко, приближавам камерата. То ме е бъгнало, бе. Що ме е бъгнало ти, бе, че Сега, ми дами и да господа, вижте какво правя на мишката. Как си сменям така и оръжията. Гледайте тук. Бате, почва да ми лаги, като почнах да играя. Защо така ми лаги вече? Май, защото почна да играя хора? от джойстик. И това тук. Как не е това? Трябва да забравя. Супер. Аз си го Аз вече съм забрал. Чека, съм забрал да играя от клавиатура. Мен ми лаги много на куче. Затова ще го Стоп. направя. Ама защо като построя нещо? Чай, Две хитки! Много добре. Две хитки, много постижение. Две хитки наведнъж. Не играл, между другото не играя от джойстик. Чакай. Казах чакай. Ама аз казвам чака, не чакай. Вече не знам какво говоря. Ай, последен път. Те убивам. Искаш ли пак да почна да... Добре. Изпирам клипа и да почна. Не изписа ми, че те оцели, без да искам. Добре, хора, надявам се да ви е харесал. И за клипа. Ама това беше много малко.